Започнала съм да работя по една мандала. Леко съм я очертала. С тънкописец ще очертая върху платното всичко, а платното е много хубаво с изключително добра дървена, дебела, солидна подрамка в един прекрасен размер и ще гоня този краен резултат. Започнато е, продължаваме. Ще продължа с тези детайли. Всеки детайл трябва да е много стриктно прецизиран. Ще ги очертая по този начин и след това ще може да си ги отцветите у дома с каквото искате, с акрил, темпер, масло, с най-различни цветове да вложите вашата енергия и да предадете още по-голямо влияние на мандалата, която ще искате да си нарисувате. Ще си направим и още елементи. Стъпка по стъпка не е лесно. Всеки детайл е важен. Това е една страхотна и хубава мандала, готова за оцветяване.